хора, аз съм Сав Джуниор, тук с мене Кемил, който има нов канал и снима с Camtasia. Нямам нов канал, имам пак същия. Хората може да не го знаят. И да, днес ще снимаме на Minecraft, този сервер не знам как се казва и е много бъгъв. Вероятно от чънковите. И аз почвам Томи. И здрав... Чакайте. След няколко секунди, чакайте. И здравейте хора, това съм аз. Просто Супербас. И що сървъра направо ще му... Бати бъгавия сървър. Нали човек? Нищо. Добре, аре давай човек. Options... Аре, не с ким по... Важното е, че Кемил снима с Camtasia Studio, а пък аз снимам с Bandicam, тъй че аз мога само 10 минути. Аз мога колкото си искам и бах ти бъгавия сървър ти и ще ако играеш един час, например, клипът ще стане след 2 дни. Да, знам. Аре човек, тук има ли варпове? Да, пиши Warp Survival и направо ще се убия. Има ли Warp? Няма нито бас сървъра. Бас сървъра. Портали. Аз намерих чънковете на 2 дори. Я чекай, то въобще. Няма следвай. То къде беше чънковете, бе човек? Тук е арена PvP. То аз не знам за... Бринк на гном. Аз намалям всичко. То откъде беше там чънковете? Видео settings, да. Чънк. Стига бе. Не, тук къде То беше? пише шорт. Тук пише шорт. Хубаво човек, ти къде си? Че съм загубил? Добре, идвам. То сървър е испански. Томи, тук съм за тебе. О, тук има Skywars, брат. Томи, за тебе съм. Човек, тук има Skywars. Да. Аре да играм Skywars, искаш ли? Не бе, искам аз ти. PvP има... къде е Skywars? Не. То е... Къде е Skywars сървъра? Къде е Survival-а? Бас. Я тук има ли китове? What? Къв сървър с намерил, бе? И аз не знам. Я ти сме компаса, бе. Тук има Skyblock, Survivor, ето го. Ето го Survivor. Добре, Да. хора, ние не ви казах. Втора минута стоим на спална, човек. Ами не знам, примерно, колко сте. Survivor не бъгва чак толкова много. Да, тук много не бъгва. На мен ми вече трета минута, човек. Бям преди тъпа. Хора, съжалявам, но след малко ще приключвам клипа, защото, нали знаете, заради Bandicam. Бям преди тъпа. Аз съм до тебе, бе. Аз не те виждам. Ето сега, бе. Чакай малко. Бавно. Не, брат. Чакай, аз вляза, бе, един момент. Заради този сървър. Къде отиде, бе? Аз ще увелича малко. За кой път влизам? Няма да вляза този път. Какво не става? Хора, този клип не знам как ще се казва. И аз не знам. И аз де отидох я. Най-бъгавия сървър на света сигурно. Да, те ще казват. Томле, твой как ще казва? Аз без да искам приключих клипа. Не искам да го сейвна, искам да го делитна. Ги сега кой ще правиш на ново ли ще почваш? Аз след малко пак ще почна един клип, но... Добре, сега ще снимаме при мен. Искаш като отидем в Survival, тогава да почнем, ама аз чакай малко, аз ще дисконектна за малко. Добре, хора, този сървър стана пълен фейл. Добре. Що казваш хора, бе? Няма да играем пак. Не, аз снимам. Логин... Аз как се казвах? Да. В описанието ще има IP. Така, giveaway. Ще играе на Catch 2015, аз правих ревю. Ще инсталирам 2016, то вече има крафната, за да Кемил го мързи да се инсталира. Що казва, дайте пъте да си тани, мога да се направи кариера с 5 лена струваш. То ми пращам си тъпла. Добре. Темпо пла. Тъпа ес ли беше? Да, или тъпо ес, или тъпо АТЦ пътя. Тъпа АТЦ пътя.
След 5 секунди. Аз съм болен. И днеска не Аз... дойдох. А, добре, вече се виждам. Добре, Казаха ли аре, оценките по... Няма аре да почвам, казвам. чакай. Аре, ще почна клипа. Добре. Хора, пълен фейл. Пълен. Той е пълен И фейл. здравейте, това съм аз, Про Супер Бас. И днес ще играем Minecraft Survival. Ей, да ви кажа, и очаквайте клипове на Double и 2K15. Айде, браво, човек. Ще Днес инсталираш ли, бе? очаквайте. Ще инсталираш ли? Ако успея и очаквайте клипове на Battlefield 4. 4. И, Що не си инсталираш Surgeon Simulator? Много яка. Surgeon Simulator. добре, нека да почваме. Кимеле, наистина ли си стегляш играта? Разбира се. Гордея с теб. Options, Music Sound. Аз ще намаля малко той, защото То много... откъде беше чънковете? То 6 минута за мен, бе, баси. Не знам, трябва да казах да се стеглиш. Ама... Video settings. Къде са чънковете? Тогава ще ги намаля на 4. Чънк. Аз не мога да се намеря чънковете. Кимеле, кога ще се инсталираш играта? Аз направих ревю на нея. И чакай, да кажа, може и да не кариера, само и тъй ще си играя. Да. Защото нещо ми става нашото WWE. Да, Кимеле направи си кариерата, само че пише, че кариерата не можала да са сейвни. На тебе ли те и ти излизат? Да. Къде Откъде сте? ще излезем сега? Ето. Ето. Хора, аз след 3 минути приключвам, 2 най-много. Арела. О, някакъв тук. Ще го сразим. Човек, Май искат имам. знам го той. Знам как ще казва той. Той дори не... Идвай тук да видиш какво стана. Добре, хора. Това стана на... То се изпанец, бе. Мира не знам какво означава, въпреки че знам. Аре, идвай да тръгваме. Айде, Идай. Кимеле, ти кога ще инсталираш пак тъпата ми играта? Не може да игра малко. Ама хора, пишете как се отключват тия кечистите, защото някои кечисти не са отключени. О, мой стар скин. Кой бе? Дайо, ето. О, да бе! Зайо, какво правиш, моите момче? Горим! Идвай. Томи, идвай. О, тук са... Ами, много ми бъбаче. Come on, Peach. Добре, хора, това ще е от мен. Очаквайте клипа в канала на Супербас и в моя Bye Bye My Friend. Ще се видим скоро.